Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод, където ще играем CS2. Точно така. Само че ще имам едно предизвикателство и то е, че всеки рунд ще играя с не само различен мерник, но той ще бъде трол. Така че ще ми бъде наистина трудно да играя. Преди да изгледате видеото обаче, искам да счупите лайк бутона, да оставите по един коментар с идеи за други предизвикателства в CS и разбира се, ако сте новия в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да месите всеки ден. Ако все още има хора, които не знаят, правим раздаване на ето тези двете мишки в Instagram профилът ми, така че отивайте и се записвайте. Линк към него ще откриете долу в описанието или на пиннатия коментар. А сега ви пожелавам приятно гледане! Аз виж, на тебе показват ли цени звездички около мен? Да. Да, на промоушен съм. Сега ще качвам на 5000, ако спечелим. О, ще играем Inferno. Честно да ти кажа, не знам къде е по-добре. Като знам какво ме очаква... Ми, Inferno ми беше любимия мап на CS 1.6. Ма тука не ме кефи много. На 1.6 съм играл само Dust. Много ми се такова тука... Как да кажа, все едно са замаскирани и хората и не ги виждам. Значи, в 1.6 Dust и Aztec, брат, това бяха маповете, които са. О, да, Aztec, това ми беше втория любим. Майко! Аре да спаляме 1.6 да играем. Хората ще се чудят какво е това. Да. Не бе, аз мен напоследък ми задат някакви стримъри в TikTok, как играят 1.6, викам какво. Мале, как не сме загрели сега? Кой не е заграл, бе? Така, промоушен! What? Аз трябва да направя още 5 игри, за да ми даде ранг ти отлиси. До август месец ще стигнеш, даже септември. С това темпо, да, като не ме викаш. Айде, успех на всички. Първия рунд, хора, сме с по-нормален мерник. Въпреки, че този не ми е много удобен. И след това вече се започва. Имаме... А, нямаме авка, добре. Да не ви казвам колко мъка беше, докато открия трол мерници и да разбера как да ги интегрирам. Секънд. Япс. Елчо, не пушвай. Идва тука. Горе! Бате, аз не мога да оцеля, никой те ръщаха! Майко, бате те пака! Еми? Отидем горе, а там да си умра. О! Браво, бе! Мен ми свършиха патроните, иначе ги правих трима. Аз съм толкова паникьосан. Чай сменям му през това време, това е мерника. А преди да продължим, искам да благодаря и на днешните спонсори, а именно ClashGG, който е сайт с адски много игри в него, но най-якото нещо и най-цъканото са битките. Като тук се видите срещу различни опоненти за готини скинове. Също така, супер готино е, че може да създавате и ваши собствени кутийки, които останалите да отварят. Като цената на кутийката се определя спрямо това какви скинове добавяте в нея и какъв е шанса той да се падне. Също така имат адски много начини за депозит в сайта, а използвайки промокодът ми HEX, вие получавате 5% бонус при депозит. А линк към него може да откриете долу в описанието. И така, започваме с първият тролмер рик, който е по-голям от главата не учил. Олеле, майко! Защо от моята? Ами не знам. Така. Добре, че спечелихме първия рунд. Не очаквайте да се справя никак добре. Бързахме, не сме загряли. Но... Как бе? Правим ги. Изи. Усещаме. Да, не мога да се включа тук, не че усещам. Бате, аз не го виждам! Мит ли са? Да. Мит. Чакай, с кого си говориш с това? К? А, да, мит. Да, аз съм в... Секънд? Майко мила.
Мале бомба, бомбата при мен. Би. Те са пушали Б. Нямат бомба. Ахе бомба, ахе бомба. Убих човек! Чувствам се, Господ! Господ е българин. Стой, Елчо. Ще се опитам да не вляза в гръб. One shot, one shot. Къде? Тихо. Браве! Лягай! А тук как се стигваше, бе? А, еко, окей. Намерих везитка. Брат, тука се купувам смолк и си мисля, че е флаш. Вторият мерник не е много по-добър, но поне горе-долу мога да преценя къде ми е центъра. Ти направо трябва да ми стримаш, да ти гледам мерниците. Аз мисля, че ти ми виждаш мерника след като умреш. Да, аз няма да умирам, бе. Я да хвърля една гранатка и там. Браво. О, това ми изкара къва, брат. Защо пушвате? Знаеш какво я ще пуша? Защото ги правя, брат. Тихо. Някой в гръб. Мидъл. Аз не виждам. Мит. Не тука, бе, учок, апсе! Опа, извиняй. Браво, бе! И последния е мидъл. Не мога! Ооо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 
Брада, кво е това, бе? Аре, направи нещо, момче. Брат, това да не ти казвам на какво ми прилича. Значи се сещам. Не! Отваря се и се затваря! С анимацика? Да. Мидъл, мидъл! Близки! Мале, мале, мале! Добре. А, вече имат оръжия. Какво е НАСА? Да, един изгоня! Те няма оцелване, бе! Оле, убих го! One shot. Вой, брат, аз само тега ще играя! Направо съм господ! А тръгнах много лошо! Виж го как се отваря, бе! О, не. Не, аз го виждам нормално, брат, не го виждам. То ако не се отвори по принцип, може да не видя човека. Вой, човек, имам 6 убийства. То ще дойде някъде в гръб или ще сейфа. Най-вероятно кемпи. Това не е да сейфа. Да. Ай, лошия. Добре, добре, това е супер, защото няма да имат пари пак. Еми, GG, взимаме и тоя рут. Нека убием този петел. Откъде е як? MVP! MVP, ама виж демича, момче. Е, близък ми е. Ай, не забравяй как играя, чакай малко. Опа, айде, оправдан ти е този път. Този не съществува, мердиклад. О, не! О, не! Не! Какъв играеш, бе? О, бог да ми е на помощ! Аз не мога да видя, бе. Опитвам се да прогледна, ама... На майк! Не скача се на това. Тихо.
убих го. А аз наистина не мога да видя човек. Мъртъв последен е на секунд. А, умря! Браво, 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 това беше бързо. Сега пък е горе-долу същия, само че е доста по-тънък. Мога да гледам. Добре, този бих казал, че е адекватен. Ама аз няма да мога да си изредя мерниците, ние ги бием 5 на 0. Ма как ще направим 10 рунда ти... А той има таймото, бе. Пича пише, че използва хак. Добре, то се върна. Сега само да не пусне хак, че тогава ще стане лошо. Последния път това, като се случи, един тичаше и ни шибаше глави. Искам да се науча как се пуска хак. Айде. А стигам те по демидж. А, той е пак лефна. Вижте, от интернета. А защо на тебе ти даде пари, ако не е тайна? О, мале, ти я ръшват. Даде ми пари? Пише, your teammate, last has been awarded. Тук съм добър, да, знам. Някой ще се много там. Не. Нашия човек обаче на бъто е сам. Ще отида да му помогна малко. Не бе, двама са. А не, не бе, двама са. А то ти си сам, брат, сори. Any steps on B? Ей, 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 ей. I have one. Май, нашия брат. Как ходи? А той е последен, бе. Да, бе, е тук. Ще му фла... Стой. Дай. А, долу е, долу е впитен. Добре, имам флашно. Мале, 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 мале! Слушай, патроните на малко е. One tap. Дали ще сети да скочи? You high fire. 5 секунди, 10 секунди. Крип е. Спокойно, бе! Аз му свалям главата. И аз се стреснах, защото стоя мерник. Оле! Играя Майнкрафт, брат! Какъв е това? Пет купчета, оле-ле! Айде, еко. Защо имаш 12 000, бе, брат? Милионерче! Верно обаче. Аз не мога да повярвам какво се случва. Не мога да повярвам. Не бе, нашия ме издаде бе. Развали планът ми. Ей, не успях да го застрелям това толкова бързо. Мидъл е последен. А той е със скаут. Изяжте го! Гранаде! Не по нас, Белчо! Как фърли и се скри? Ей, мишка! Ходите към бомбата ми! Не, не, не! Маля, тоя му минем по демидж. Не, не, не. Чай, взем такова, бе. Дефюз хит. Сяпа съм... Да, той те е минал по демидж. Аз не мога да сваля човек. Но имам доста убийства. Имаме човек с много убийства. Какво се случва? Аз им бия демидж, брат. Ти ги довършваш. Това само влиза и лефтва. Нещо май от Камбоджа. Там нямат интернет ли? Там нямат. Не, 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 бавам се, бавам се. Ще не съм казал. Още по-зле съм. Добре, сега мога да кажа, че съм с доста приличен. Едно квадратченце. Ей, това на мен ми е второто умиране. И нашия продължава да е с 2 кила. Ами умира само два пъти, поне не им дава пари. Той един се ядоса нещо от техните. Лузърс. Кой го казва, брат? Кой го казва? Ч
Chersant. 27, ма ни вика лузър. Стой! Ей, смешко. Внимай там. Доса, доса. Айко, мале, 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 тоя ме стресна, брат. Качва се иначе. Апс, апс, апс! I know. Е, бате, защо не го оцелих, бе? Оф, аз помислих, че ще влиза в стаята. Нашия нокаутира един. Браво! Какво? Защо не реагира? Аз гледах другия не си. Рано, здраве. А, мерси. Ей, кон. Опа. Чай, не мога да си изкажа. Той му влиза на сайт, стреля го и нашия гледа в другата посока и вижда го на екрана, обаче не го стреля. Той се е стреснал като ме не дезна. Ето се беше скрил на най-очевидно. Аре бе, наш! Мале, мале, как го върза? Първото му убийство, първите му две убийства! Ай, то няма дефюз. Защото е прекалено очевидно, не е очевидно. Да, ти си кажеш, да бе, там ли ще чака? Моля ти се, моля ти се, моля ти се. Браво бе, да ни им даваме рунта, така, залягайте. Чисто, чисто. Брат, аз как 10 рунда ги бим. О, стига с тия кръстове бе, човек. Знаеш какво, ще взема АВП, защото така май мога да читна. Да. Мале. Уинк, уинк. Пича лефтна. Ми да, тоя е лефт на всеки рут. Тук нашия път ще кая АФК по принцип. Опа, нашия фърли смоук. Така, идвам на бъче, гледам там. Оу! Взех някакъв с граната. Браво, че е. На Б набиват. Зад тях съм. Думнаха ви. Бам! Пак бале, мале, тука с двама АВП-та, брат. Или се бъркам? Не знам. Как не го оцелих в ръката това за асистенция? Е, че е нагъл. Ай, ще сменя на калашник. Имаш калашник ли, бе? Мхм. Ще мога да си купиш калашник като... Пак ли с този, бе? А, те се предадоха. Е, аз ти казах. Как ще е MVP ти, бе, брат? Виж, имам с най-много оръжия. Айде на 5100! Айде! И така, наистина не мога да повярвам, извадихме адски голям късмет, че се паднахме с толкова слаби хора. Но поне беше забавно, надявам се епизода да ви е харесал, ако е така, чупете лайк бутона, оставете по един коментар и се абонирайте за канала ми, ако сте нови. Благодаря ви, че гледахте, чао-чао и до утре!